Здравейте, хора! Сега ще опитаме много бомбони, които си ги купихме от магазина. Значи, това облякахме се веднага тръгнахме към магазина. Да. Знаете, взехме и сладоледи, но после ще ги. Да. Това са много кисели спринцовки с ягода. Не са кисели, аз съм пробвала сладките. И Бомбонки. нормални. И си взехме такива. Където е така ще видите. 6 такива, но ги взявахме, забравихме и айде да дадем първата. Добре, айде. И много бяга. Вижте как си правят. А ти как да направим тук? Сега ти го избърши. После. Може го веднага. Сега спринцовките. Чакай, това също ма. Кош. Ей това. Аз няма да го ям. Се го ям по моите. Това е наслаемна. Това пък е наслаемна, нали? Не, няма се да се го ям аз. Цялото. Искаш да сложим на бомбоните отгоре. Аз скоро ще го ям, сега ще скоро бомбоните. Сложим отгоре на бомбоните отгоре. Ето ги как изглеждат. Това е зелено. Да съм яла много това. Айде сложим отгоре да се. Не е лошо. Ти са един и същи цвят. Отвътре, но отвънка не са. Так. Вижте. Това е само, че слагаш силикон. И сега да съм някъде? Не. Айде да сложим силикон на бомбоните. И трябва да го опитаме с силикон. Много леко като силикон. Така хора, до после за сладоледа ще се срещна пак. Така хора, да не те сладолед. Ето, вземи се от малко подгъната, защото е под... Кога сега ще сложа? Аз сложа е такова само е такова малко, много малко. Аз първо ще опитам. Виж, той не може да се залепи, защото... Аз сложих доста, а казах, че ще сложа малко. Аз също сложих доста.